Видеокъща Диема представя Майкъл Паре, Лоренцо Ламас, Дженнифър Рениан, Габи Амрани, Менехем Ейни и Елон Абутбул в ролята на Абдел във филма Улиците на смъртта. Музика и аранжимент Уилям Стромбърг. Бейрут, Ливан. 29 март 1984. Оператор Даниел Шноер. Ако обичате, ключ от стая 235. Заповядайте. Благодаря. Трябва да си пазиш гърба. Това е твоя работа. Следеш ли ме някой? Имаш ли нещо за мен? Подарък. Един адрес. Кашмула. Капитан Крейг Бранд. Обличи това. Веднага. Майла. Майла. Ти извърши предателство спрямо твоя народ. Защо? Аз предадох само теб, а ти не си моя народ. Права си. Тя е права. Майла! Не! Искам го жив. Let's go!
сценаристи Стивън Корнуел и Ендрю Дъч. Режисьор Стивън Корнуел. Крейг! Дайтън, Охайо, САЩ. 29 март 1984. Добро утро, Джон Санс, новините на Радио FM. Първата новина пристигна току-що от Ливан. Тази сутрин силен взрив от избухнала кола събуди града. След избухването от колата и шофьора не са останали никакви следи, но се предполага, че колата е била карана от американски офицер. За сега американските власти отказват да коментират инцидента, но източници приближени на посолството в Бейрут предполагат, че офицерът е бил член на изпълняваща тайна операция група, изпратена в Бейрут, за да подсигури безпроблемно освобождаване и завръщане на американските заложници там. Yes. Да. Yes. Да, аз съм Крис. Да, добре. Идвам веднага. Не! Ей, такси! Ти си американец, нали? Да. Така си знаех. Ела! Ела, ела! При таксито, таксито! Аз съм Джелата ти. Крис. Къде отиваш, Крис? Американското посолство. Голяма работа си, а? Щом казваш? Нали си знаеш? Днес имаш късмет. Така ли? И защо? Нямаше боеве. Нищо не разбирам. Няма боеве. Самолетът ти е кацнал. Ето сега си вече в Бейрут. Значи имаш късмет? Ей, какво е това? Патрул! Нямаш нищо за деклариране, нали? Who
Какви бяха тези? Казва ли ти някой? В Берут всички имат патрул. Защо не се смееше? Казах му, че си турист. Да те изчакам ли? Както искаш. Ще те чакам. Моля, документите ви. Разбира се. Ето. Благодаря. Влизайте. Пуснете го до мене. Господин Брандт, очаквахме ви. Бихте ли се обърнали? Просто формалност. Седнете, господин Брандт. Ще се погрижим за това. Чарли, лейтенант Брандт е тук. Чарлз Уолф, военно аташе. Ти си Крис, нали? Да. Няма начин да се объркам. Ела с мен. Извини, момчетата от охраната. Нещата тук са напълно несигурни. Те просто си вършат работата. Имаш ли нещо против да те попитам как си изкарваш прехраната? Треньор съм по баскетбол. В колеж? Не, в гимназия. В Дейтън, Охайо. Дейтън, Охайо? Далеч си от дома. От Вашингтон се обадиха, че може да дойдеш. Прибери вещите му вкъщи. Бих искал да ти задам няколко въпроса. Относно смъртта на брат ти, така ли? Относно факта, че аз не вярвам, че той е мъртъв. Чух за това. Имаш ли някакви доказателства, обаждания, писма, за които ние не знаем? Това, което ме доведе тук, е именно липсата на такива доказателства. По-точно липсата на тялото на брат ми. Експлозията е била много силна. Било е напълно невъзможно откриването на доказателства. Това и на мен не ми допада, но е така. Най-доброто, което можеш да направиш, ще е да отидеш у дома. Моите хора ще проверят всичко още веднъж. Ще ти изпратим подробности. Това е всичко. И не се обаждай по телефона. Линиите са прекъснати. А сега, надявам се, можеш да откриеш пътя към изхода. Мъртъв. Крейг? Божичко. Казаха ми, че... Но не можех да повярвам. Аз не съм Крейг. Аз съм Крис. Кристофър Брандт. Крейг е мой брат. Сандра Рос. Извинявай, Крейг, никога не ми е казвал, че има брат-близнак. Да, все още го има. Ти си права, Крейг е жив. Пушите ли? Не. Знам, че би трябвало да ги откажа, но Бейрут не е точно мястото, където това да се направи. Извинявай. Ало? Ти говориш арабски? Да, отраснах тук. Нямаше нужда да полагам усилия, за да го уча като брати. И Крейг ли говори арабски? Да. Не знаеш ли? Не сме се виждали от доста време. Сигурно има още много неща, които не знам. Крис, трябва да ти кажа, че всичко, с което разполагаме... Знам, доказва, че Крейг е мъртъв. Това ми го каза и аташето. Казаха ми го и във Вашингтон. Но те не са открили тялото. Бяхте ли близки с брат ми, госпожице Рос? Понякога работихме заедно. Ние с него сме близнаци. Знаеш ли какво означава това? Винаги, когато му се случише нещо лошо, аз го чувствах. Тук, вътре. Когато бяхме деца, баща ни казваше, че ако един я падне, другия плачел. Знам, че е трудно за вярване, но аз знам, че Крейг е жив. Точно за това съм тук. И ти самата одеве каза, че не вярваш. Защото не искам да го вярвам. Виж, знам, че е трудно да го приемеш. Госпожице Рос, аз сънувах Крейг.
Може би някой все пак е умрял, но това не беше той. Може би е в беда, но не е мъртъв. Крис, престани. Щяхме да ти изпратим това. Бяха намерени сред останките на колата. Това бяха военните идентификации на брат ти. Наистина съжалявам, Крис. Благодаря ти. Не извинявай, че ти загубих времето. Крис, в Бейрут е опасно. Трябва да внимаваш тук. В хотел Командор ли ще отседнеш? Отседни там. Той е най-безопасният. Крис, има някои неща, които сигурно не знаеш за Крейг. Това е домашният ми адрес. Булевард Джордж Сент, номер 8. Ако искаш да си поговорим, аз съм там. Става ли? Да, разбрах. Хотел Комодор ли? Да. Както казваш, ти си знаеш. Какво? Спри. Дай назад. Назад. Добре. Сега на къде? Наляво. Онзи хотел там. Шукра. Пирамид? Ти си бил в Бейрут и преди? Не, но тези улици са ми познати. Това място не е хубаво за теб. Чакай ме тук. Добре. Какво обичате? Познавате ли ме? Имам предвид, дали ви напомням на някого, който преди това е бил тук? Не, аз съм нова. Преди това тук работеше друг. Искам да говоря с него. Него го няма. Няма го. Мисля, че е умрял. Искам да видя някоя стая. Мисля да остана тук. Да, разбира се, господине. 351, това е най-хубавата. Той ще ви я покаже. Заповядайте, моля. Били ли сте друг път в Ливан? Не, пристигнах току-що, но брат ми беше тук. Така ли? Да. В Ливан. Господине, стаята е на третия етаж. Господине... Господине, този етаж е пълен.
Пълена. Моля ви, господине, тази е заключена. Заключена? Да. Какво се е случило тук? Не знам, всичко е нормално. Нормално? Това ли наричаш нормално? Добре дошли в Бейрут. Глупости. Нещо е станало в тази стая. Чувствам го. Чувствам го. Няма нищо, господине. Нищо. Ти на това... Нищо ли му викаш? Едно момиче беше убито тук. И какво още? Какво още? И един мъж като вас, те го отведоха. Отведоха? Кой го отведе? Това е брат ми. Кой го отведе? Някакви мъже, не знам. Аз казва истината, господине, не лъжа. Моля ви. Ало? Онзи американски шпионин, той има брат. Близнак, да. Разбира се, че съм сигурен. Той беше тук, в хотела. Добре. На шефа си ли се обади? На него ли се обади? Познах ли? Аз нищо не знам. Какво му каза? Нищо. Влизай вътре. Така, сега ще ми кажеш какво е станало с брат ми. Къде е той? Кашмула го отведоха. Кашмула? Вие двамата сте... Господи! Джилат, хайде, тръгваме. Хайде. Добре, веднага. Благодаря ти, Джилат. Благодаря. Довиждане. Довиждане, Крис. Желая ти късмет. Ключът ви, господине. Благодаря. Няма защо. Извинете.
Какво още? Един мъж като вас. Те го отведоха. Искате ли цигара, господин Брандт? Извинете, забравих. Вие не пушите. Сигурно сте единственият човек в Бейрут, който не пуши. Желаете ли друго? Кока-кола? Ние двамата много си приличаме. И двамата сме професионалисти. Само такива като нас знаят какво значи да победиш или да загубиш. Аз ви разбирам. Нищо, че не ми казахте толкова неща, накрая всички си казваме всичко. За сега още не се познаваме добре. Например, знаехте ли, че аз съм бил във вашия щат в Охайо? Там получих образованието си. В Охайо. Странно е. Така, вие убили сте индианците, а после сте нарекли щата на тяхно име. Може би, ако убиете мен, ще наречете града Абдел на мое име. Не? Колко малко знаем за теб. Не си ми казвал, че имаш брат-близнак. Но сега той е тук, в Бейрут. И той ли е шпионин като теб? Твоя брат се оказа доста буен. Трябваше да се досетя. Той уби един от моите информатори. Още една смърт, за която трябва да се плати. Представяш ли си, колко ще е забавно да си имам близнаци? Мога да те убия и да те заместя с него. Мога да си правя каквото си искам, така че накрая и вие самите няма да знаете кой кой е. Да. Отворете вратата, господин Брандт. Добре, добре. Една минута. Господин Брандт, отворете вратата. Изчакайте минута. Моля ви, отворете вратата. Добре, идвам. Какво? Господин Брандт, вие сте арестуван за убийството на ливански гражданин. По-полека де. Браво, изглеждаш като паднал от рая в ада. И там ще си останеш, освен ако не започнеш да се слушваш в разумни съвети. Ти пък какво правиш тук по дяволите? Гледам те какви ги забъркваш. И за сега се справяш много добре. Аз и брат ти бяхме добри приятели. Дълго време работихме рамо до рамо, може би точно затова съм тук. Ти си убил човек. В Ливан убийството се наказва със смърт, освен ако не успееш преди това да се измъкнеш от затвора. Тук правосъдието действа напълно мудно. Използвах някои връзки. Самолетът ти излита след 2 часа. Ако се качиш на него, обвинението ще бъде оттеглено. Не мога да си тръгна така. Ние не работим с граждани, Брандт. Ако брат ти е жив, значи има много работа. Не мога да вървя след теб и да ти оправям кашите. Ако той беше тук, щеше да ти каже същото. Аз не мисля така. Така че оставам. Ще останеш само, че затворен тук. Помисли добре. Разбрали? Ей! Ами правото ми на обаждане? Вече ти казах.
Линиите не работят. Навън. Можеш да излезеш. Хайде бързо. Веднага. Джелат знае всичко. Да, Джелат наистина знае. Защо не освободи Джелат? Джелат си знае. Джелат познава добрите хора, като ги види. Също така, ти си добра инвестиция. Вие, американците, сте богати. Не беше лесно да го уредя. Виждаш ли, брат ми има приятел, който има един братовчет. Този братовчет има един приятел, който работи в затвора. Дълга история. Благодаря, Джелат. Да те чакам ли? Не, мисля, че за един ден ми дойде твърде много. Джелат, това е всичко, което имам у мен. Ще ти бъда длъжник. Няма проблеми, аз ти вярвам. Утре ще се видим. Разбира се. Благодаря ти. Ключа от 814. Благодаря. Моля. Сложете го в килията. Крейг. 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 Божичко, какво са ти направили? Крейг. Вода. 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 Пазачи, вода. Трябва ни вода. Как си, тренер? Знам, че не ми е работа, но какво по дяволите търсиш тук? Казаха ми, че си бил убит, че имало бомба в колата ти и разни такива глупости. Не съм толкова глупав. Точно това си помислих и аз. Не е в стила ти. Крис, върви си вкъщи и им кажи, че съм добре. Не, ти сам ще им го кажеш. Можем да се справим с тези, Крейг. На десния си глезен имам нож. Господа, моля, не се притеснявайте. Това е много важен момент. Food.
Ти с кого си мислиш, че имаш работа? С аматьори? Боже мой! Това е забележително. Вие сте напълно идентични. Даже виждам същата омраза в очите ти. Трябва да ни разбереш. Брат ти има информация, която е много важна за нас. За съжаление, той се оказа доста упорит. Ако имаше възможност, щеше да бъде още по-груб с мен, отколкото съм аз. Макар че вашите хора вече направиха най-лошото. Кой по дяволите сте вие? Кашмула. Защитници на репресираните. Хора, които за съжаление никога няма да се откажат. Сложете го до стената. Ще ти дам възможност да станеш прочут. Служи вестника, така че да се вижда добре. Усмихни се. Изпратете я на пресата. Кажете им, че това е капитан Крейг Брант, оторизиран американски шпионин. Кажете, че е в добро здраве, както и сами могат да видят. Той ще бъде освободен срещу свободата на нашите 23-ма братя, които лежат по затворите. Имат 48 часа, след това ще започнем да ги убиваме. Той ще бъде първият. Хайде, вървете. А ти ще платиш живота си смъртта на нашия брат, човекът, когато ти уби снощи. Както виждаш, ние не забравяме нашите герои. Никога не прощаваме на техните убийци. Пак ще се видим. А сега какво ще правиш? Ще се разкараме от тук. И как ще го направиш? Ще го направим заедно. Ние сме отбор. Забрави ли? Слава Богу! Заложниците са живи. Това е най-важното. Хайде, тренер, изчезвай. Без теб никъде няма да ходя. Крис, никога няма да се махнем от тук, ако ме носиш. Върви и намери помощ. Кажи им, че заложниците са живи. Кажи им, че нищо не е компрометирано. Разбрали ми? Разбрали? Тръгвай. Тръгвай, бе, човек.
Хайде! Хайде, лате! Отведете го тук. Крис? Здравей. Имаш ли време да си поговорим? Мисля, че трябва да видиш това. Това е утрешния вестник. Цяла вечер се опитваме да те открием в хотела. Ти беше прав. Крейг е жив. Кашмула са дали 48 часа за освобождаването на затворниците. Знам, знам. Какво? Снимката не е на Крейг. Какво искаш да кажеш? Това съм аз. Виж, дрехите са същи. Ти си бил там и просто така си си тръгнал. Не беше точно така. Аз бях в същата килия. Почти бяхме успели да избягаме. Виж, Крейг е жив, но трябва веднага да отидем да го вземем. Не е толкова просто, Крис. Напротив, съвсем просто е. Ами останалите заложници? Отидеш ли за Крейг, обричаш техния живот. Ако вземем Крейг, ще вземем и заложниците. Крис, това не е Дивия Запад. Не можем просто така да тръгнем по улиците и да ги търсим. Вече ги намерих. Те са те намерили и съвсем не са глупави, Крис. Ти си избягал. До утре сутрин те вече ще са далеч. Пак ще ги намеря. Но ми трябва твоята помощ. Трябва да знам на кого мога да разчитам. Чуй ме, Крис. Остави тази работа на когото трябва. Не мислиш ли, че е малко късно за това, Сандра? Аз видях Крейг. Беше полумъртъв, но поне все още беше там. Защото той вярва във всички вас да ви вземат мъртните. Знаеш ли какво ми каза там в затвора? Каза ми, кажи им, че нищо не е компрометирано. Нищо. Но може би греши. Може би всичко е компрометирано. И може би на вас изобщо не ви пука за това, госпожице Рос. Ще се видим пак. Крис. Не се връщай в хотела. Ще те открият. Можеш да останеш тук. Утре сутрин ще те свържа с един човек. Някой, който знае нещо по въпроса. Трябва да се починиш. Ще се видим утре сутрин. Сандра е като бижу, което свети на руините на този изтерзан град. Може би вие не мислите така, господин Бранд? Вие сте твърде любезен, Емил. По-скоро искрен. Сандра, сигурно ви е казала, аз познавах брат ви много добре. Бих казал, познавате го добре. Да, разбира се, простете, английският ми не е добър. Аз не мисля така. Аз отраснах тук. Родителите ми притежаваха хотел в околностите на Бейрут.
За съжаление, с започване на войната спряха и гостите. Може би другата година, може би. Простете, малко си помечтах. Тази война съсипва нашата държава. Всичко, което ни остана, са нашите мечти. Простете, от малък говоря френски и арабски. Извинете. Да, майка ми беше потомствена християнка, а баща ми ислямски мохамеданин. Така че добре познавам опасния аспект на проблема между източен и западен Берут. Самият аз не принадлежа на ничия страна. Ами ако въпреки това ви накарат да избирате? Правят го господин Брандт, и то постоянно. Емил, мисля, че въпреки това вие се съгласихте да помагате на капитан Брандт в работата му тук. Ако имате предвид това, дали съм знаел къде се намират заложниците, отговор за съжаление е не. Аз му помогнах да се свържа с някои хора, точно с едно момиче, което може би щеше да му окаже съдействие, ако обстоятелствата не се бяха стекли толкова трагично. Това е било момичето, убито в хотела. За съжаление. Трябва да опитаме пак, Емил. След бягството на Крис нощи, заложниците сигурно са били преместени другаде. Не е възможно никой да не ги е забелязал. Това ще доведе до още разходи. Разбира се. Ще направя каквото мога. Онова момиче и брат ти бяха католици. Чух, че вие също сте католик. Затова бих ви препоръчал да бъдете по-внимателен, по-дискретен, господин Брандт. Наистина ли му имаш доверие на този? В Бейрут няма много светии. Но Емил вярва, че може да свърши всичко. Щом си плащаме, той ще ни го достави. Поне за едно нещо беше прав, Крис. Наистина трябва да внимаваш. Това е ключът от моя апартамент. Искам да стоиш там, докато ти се обадя. За сега не можем да направим нищо, трябва да чакаме Емил. Разбрали ме? Да, госпожице Рос. Скачай вътре, ще те хвърля до посолството. Мисля да се поразходя. Малко свеж въздух ще ми дойде добре. Дали ще го намериш? Още го намерих в тъмното. Едва ли ще се затрудня на светло. Добре. Какво? Влизай вътре, момче. Трябва да хванеш самолета. Но Сандра... Сандра работи за нас. Понякога го забравя. Влизай в проклетата кола. Това е Харолд, служител на американските федерални служби. Той ти опакова багажа. Натъпкахме го, но след кашата, която забърка с нощи, нямахме време за губене. Бяхме близко до освобождаването на заложниците, но ти забърка всичко. Сега разполагаме само с 36 часа. А нямам представа къде могат да бъдат. Повръща ми се от теб. Не пушачи, нали? Да. До прозореца. Държа да ни помаха за звона. Не го вземай навътре, момче. След няколко часа ти ще си бъдеш вкъщи, ще се тъпчеш с ябълков пай, а аз ще бъда тук и ще ям лайната. Гледай само да не затънеш тях. Харолд, хвани го. Извинете. Такси! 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 От дяволите. Да тръгваме. Тръгвай, тръгвай, тръгвай. Джелат. Крис. Тръгвай. Харолд след онази кола. Какво по дяволите правеше там? Аз съм шофьор на такси. Това ми е работата. Пътят е затворен. Трябва да го хванем, Харолд. Какво правиш? От дяволите. Божичко, минахме. Минахме на косъм.
Внимавай! Господи, намали! Намали! Тръгвай, тръгвай! Дяволите! Няма никой с шибаната кола. Какво толкова е смешно? Съгласи се. Той е по-добър и от нашите. Да изчезваме от тук. Ти ще караш. Ало? Крис? Мислих, че вече си на... На самолета, така си мислеше и Чарли, но срещна някои технически затруднения. Трябва да ме разбереш. Знам, ти просто си вършиш работата, нали? Но докато ти си я вършиш, моят задник се пече на огъня. Крис, нищо не съм казвала на Чарли, трябва да ми вярваш. Така ли? Къде си? С един човек, на когото мога да вярвам. Сандра, защо го направи? Нали каза, че искаш да ми помогнеш? Нуждая се от помощта ти, Сандра. Само не в моя апартамент. Сигурно го наблюдават. Помниш ли къде се видяхме с Емил? Да. Тази вечер ще те чакам там в 9, вътре в стария хотел. Ще бъда сама. Обещавам. Добре. Всичко ли е наред? Да. Извинявай за колата ти, Джелат. Не се притеснявай. Тя ми служи вярно. Освен това е застрахована. Трябва само малко да се, как се казваше... Да се доплати. Да се доплати. Добави го към моята сметка. Добре.
Крис? Да, здравей. Здравей. Това място е било страхотно, нали? Това място беше най-хубавия хотел в Средния изток. В брошурите го наричаха бляскавата звезда в короната на Ориента. Майка ми често ме водеше тук. Емил се обади току-що. Разполага с информацията, която ти искаше и иска да се срещне с теб. Къде? В Биглос. Това е едно малко градче на север от града. Той ще бъде там утре в 6 при църквата. Ти ще дойдеш ли? Не, не мога. Ти не можеш да се откажеш, нали? Дори и да искаш, не можеш да го направиш. Да, права си. Виж, едно време всеки ден, когато с Крейг се връщахме от училище, отивахме в задния двор и започвахме да играем баскетбол. По-отделно никой от нас не беше много добър, но заедно правихме страхотна игра. Всяка година ходехме по състезания като отбор. Другите деца все се опитваха да ни разделят. По някаква причина те все налитаха на мен, не знам защо, но преследвания винаги бях аз. Докато бяхме деца, това не беше зле, търпеше се. Но колкото по-големи ставахме, това ставаше все по-зле. Докато един ден се явихме като отбор на шампионата за младежи. По време на играта един от защитниците ме притисна доста сериозно. Той ме ръгаше с лакти и постоянно ме настъпваше, удреше. Крейг забеляза това и дойде при това момче и го повали с един удар. Съдията изхвърли Крейг от играта, но преди това треньорът ни дохвърча и се развика. Какви ги вършиш? Защо го направи? Тогава Крейг каза, какво да направя? Той е мой брат-близнак. Сандра, ние все още сме близнаци. Какво друго мога да направя? Трябва да тръгвам. Чарли Уолф знае ли, че сме тук? Ако знаеше, сега вече щеше да бъде тук. Той няма да ти прости това, Крис. Следващият път може и да не извадиш такъв късмет. Аз трябваше да му го кажа. Това ми влиза в задълженията. Но аз не исках да си заминеш. Реших, че ако ти помогна, вече не знам кое е правилното. Не, знаеш. Но защо боли толкова много, след като си прав? Знаеш ли, това място е страхотно за танцуване. Тук започва да ми харесва. Кри. Благодаря ти. Няма защо. Ей, как се казваш, момче? Язи. Язи. Английският ти е много добър. Знам съвсем малко. Сам се научих. Така ли? Вече съм ти вързан. Вързан? Отдавна никой не ми беше предлагал вода. Дължа ти услуга. Ти не си като другите. Какво подяволите търсиш тук? Кашмола ме взеха войник.
Те са всичко, което ми остана. Но някой ден се надявам да замина за някоя друга страна. Така ли? Значи сме двама. Имам брат в Америка, той иска да ми помогне. Разбирам те. Аз също имам брат. Той също иска да ми помогне. Но той е глупак. И няма да може. Знаеш ли защо държим тези заложници тук, Язи? Нека ти обясня. От дълго време насам, нашите хора биват пренебрегвани, къщите ни разрушавани, семействата ни избивани и никой не го забелязва. Но стига да вземеш само един американски заложник и света веднага започва да те слуша. Знам го. 3 години живях в Америка. Страната на завоевателите и хамбургерите. И свободата. Тези американци са забележителни хора, пълни с толкова високи идеали, но толкова нисък морал. Америка има хубаво лице, но грозно сърце. Никога не забравяй това, Язи. Оръжието, което уби твоите родители, беше заредено с американски куршуми. Америка е твоето унищожение, а не твоето бъдеще. Аз ще ти покажа твоето бъдеще. Наредете се! Добро утро, господа! Днес искам да ви покажа нещо. Нещо, с което бих искал да започнете да свиквате. Хайде, хвърлете го на земята. Хайде, застрели го. Направи го! Чакам те. Хайде, застреляй го, Язи. Спомни си родителите си и кръвта. Спомни си помощта, която никога не дойде, и мухите, които дойдоха вместо нея. Спомни си болката, Язи, и омразата. Застреляй го. Утре пистолета ще бъде зареден. Това ли е бъдещето, което искаш? Не е лесно да го караш. Доста е разбрицан. Виждам. Не можа ли да намериш нещо по-добро? Ще изчакам парите за страховката. Те казаха, че ще ми ги дадат скоро. Разбирам. Аз съм виновен за това, че сега се возим в този тралясник. Откъде го измъкна? Не беше много лесно. Брат ми има един приятел, който има братовчет, който има приятел. Добре, добре, добре. Тази история съм я чувал.
Няма да се бавя. Добре. Господин Бранд, радвам се да ви видя. Елате, приятели мои, седнете. Благодаря, ще постоя. Сандра не ли с вас? Не. Жалко. Чух, че снощи в хотела ни е имало гости. Имаш ли информацията, която ми трябва или не? Трябва да ви поднеса моите извинения. Аз бях облагодетелстван. Сандра беше права, когато изрази безпокойство, че Кашмула ще изведат заложниците извън Бейрут по най-бързия начин. Били са малко непохватни и са ги забелязали. Кой ги е забелязал? Господин Бранд, моята работа е да помагам на хората също като свещениците. Ако ви кажа всичко, повече няма да ви бъда от полза, а това значи и да изляза от бизнеса. Както и да е, заложниците са преместени в една база в Бахарели. Това е, как се казваше, труднодостъпно. Това е на 20 мили от тук, много опасно място. Ще ме заведете ли там? Това е невъзможно. Поне някъде наблизо. За съжаление, днес имам друга работа. Разбирате ли? Емил, търпението ми почва да се изчерпва. Господин Бранд, намираме се в църква. Чуйте ме. Има един човек, който може би ще ви помогне. Всъщност, той в момента е тук. Той ви очаква в манастира. Къде си се запътил? Емил, гадно копеле. Ти какво очакваше? Той е сводник. Писна ми от теб, Бранд. Още вчера ти казах, че ми се повръща. Нищо, че си падаш машкар. В пресата излезе още едно съобщение, че ако до утре не направи нещо, ще започнат да убиват заложниците. И какво ще направите? Ще им паднете на колене? Официалното нареждане е да не се предприемат никакви действия и да се изчака. Да се изчака? Кога най-после ще се събудите? Тогава ще действаме неофициално. Ще направим всичко възможно, за да ги измъкнем. Ще действаме заедно. Но искам добре да ме разбереш. Ще те вземем само защото ние искаме това. Предсакаш ли нещо, свършено е с теб. Вземаме си партакешите и тръгваме. Джелат, няма нужда да идваш с нас. Само ще вземем назаем камиона от теб, защото ни трябва. Става ли? Обещах на брат си, че ще пазя камиона. Нищо няма да му стане. Да, точно както стана с таксито ми. Това е мястото, където ги пазят. Най-сигурното място. Терористите са си и терористи.
Кашмула рядко прави грешки, но това е една от тях. Така мисля аз. Не ми прилича на грешка. Ще ни трябва цяла армия, за да влезем вътре, грешиш. Докато армията стигне там, заложниците ще бъдат мъртви. Ако искаме да ги измъкнем оттам, трябва да сме малко. Колко ли души са там? Около 50 има. Трима от нас срещу 50 техни. Няма проблеми. Да, така е. Пуснали са патрулиращ камион, който дохранява пътя. Минава на всеки 2 часа. Поставете на бариерата се сменят на всеки час и половина. Те са различни всеки път, когато някой камион влезе или излезе. Наистина ли вярваш, че можем да влезем? Ако действам правилно, това, което е по-важно, е да можем и да излезем. По тази крепост има система за питейна вода. Канали, поточета, езера, всичко свързано с водата. Някой е положил доста труд, за да разучи това. Да, брат ти. Крейг смяташе, че това е едно от местата, които биха могли да се използват за заложниците. Тогава разбрах, че все още имаме надежда. Имаме план за влизане и излизане. Благодаря, Крейг. Сега да видим дали ще можем да му върнем услугата. Джелад, време е да се разделим. Иди долу на път и чакай някъде там. Ако не дойдем до 2 часа, намери начин сам да се прибереш до Бейрут. Разбрали ме? А като стигнеш там, искам да предадеш това на Сандра Рос от мен. Ще можеш ли? Това е лично, нали? Да. Също така, тук пише, че ти дължа пари за камиона, както и че всичко останало в банковата ми сметка е твое. Добре ли? Ти мислиш, че ще спра до тук? Джалат, обещавам ти, че всичко ще ти се изплати. Въпросът не е в парите. В Ливан има една такава история. Нека да ти разкажа. Руснакът отишъл при Господ и попитал: Господи, кога ще дадеш свобода на моите хора? Господ му отвърнал: 20 години след твоята смърт. Руснакът се разплакал. После африканецът отишъл при Господ и го попитал: Господи, кога моите хора ще престанат да гладуват? Господ му отвърнал: 50 години след твоята смърт. И африканецът се разплакал. Накрая един ливанец отишъл при Господ и го попитал: Господи, кога ще свърши войната в тази страна? И Господ се разплакал. Виждаш ли, Крис, даже и Господ не може да отговори на това. Това е моята страна. Сега моите хора трябва да намерят смелост и да кажат: стига вече. Да спрат сълзите. Аз трябва да дойда с теб. Здравей, Сандре. Обаждам се само за да ви кажа, че тази сутрин малко ще закъснея. Да, имах тежка нощ. Имах много работа. Да, ще дойда, може би след около час. Добре. После ще се видим. Чао. Надявам се, че водата ще завари бързо, защото нямаме много време. Моля ви, госпожице Рос, не се плашете. Моля ви. Нека се уточним. Харолд, ти ще прекъснеш телефона и ще сложиш бомбите. Крис, ти ще ги възпламениш. После ще действаме. Влизаме и излизаме. Не можем дълго да се въртим тук. Максимум 10 минути. Дръжте се заедно. И следвайте плана. Смятам, че ще успеем. Да тръгваме. Желая ви късмет.
Здравей, какво има, старче? Камионът ми се счупи. Ще ме закарате ли до града? Не отиваме натам. Хвърлете ме поне някъде. Слушай. Стигнахме. Имай ми доверие. Имам ли избор? Здрасти, как си? Здрасти, нов ли си? Друг път не съм те виждал. Тази сутрин пристигнахме от Бейрут, изпратиха ни за подкрепление. При патрула забелязахте ли нещо нередно? Нищо. Само един глупав старец, чийто камион се беше счупил. Какво му е на тоя? Снощи прекали с веселбата. Това чувство ми е познато. Божичко. Тук е забранено да се минава с кола. Не знаехте ли? Наредиха ни да вкарам джипа вътре. Искат да изпратя следващия патрул веднага. Чакай да проверя. Телефонът не работи. Добре, влизай вътре, но нека следващия патрул веднага да обръща и да излиза. Добре, както кажеш. Има ли нещо ново? Нищо. Времето на капитан Бранд изтича. Мисля, че забраних на колите да влиза до тук. Ало? Алло?
Ало? Не работи. Дано това нещо задейства. Вървете на покрива и вижте какво става. Ти, слез долу при заложниците. Убий ги. Тръгвай, Джалат. Давай, давай, давай. Давай след мен. Къде си тръгнал, каубой? Гори, къде са заложниците? Божичко! Чарли? Майната му. Брат ми Язи. Идва, за да ме освободи. Развържи ме. Аз ще те заведа в Америка. Давам ти думата си. Обещавам ти. Хайде, Язи. Развържи ме. Направи го. Къде мислиш, че отиваш? Тук са. Отдръпнете се назад.
Излизайте и се дръжте заедно. Крег го няма тук. Ако не се върнеш до 5 минути, ще трябва да зарива това място. Нямам време, хайде. Време е да се измъкваме. Easy. Застреляй го, Ези! Застреляй го! Дай ми оръжието си, Ези. Няма от какво да се страхуваш. Ние сме семейство. Не го слушай! Ние се грижим един за друг. Не го слушай! Не го слушай, Ези! Той лъже! Спомни си родителите ти, Ези. Не го слушай! Не му вярвай! Застреляй го, Ези! Оръжието... Не го слушай! Не, не дей, не дей! Моля те! Не, не, не дей! Застреляй го, Ези! Просто го застреляй! Не го слушай! Ези! Хайде! Надолу в кладенеца, господа! Като стигнете дъното, ще видите тебеширени стрелки. Следвайте ги, дръжте се заедно и не спирайте. Джеда, тръгни с заложниците, заведи ги до Бейрут. Хайде, тръгвай. Хайде. Крейг, добре ли си? Не! Крейг, и ти ли чу същото? Не беше ли хубаво? Всичко свърши, Абдал. Прав си. Всичко свърши. Аз днес ще умра, господин Брандт. Но днес е хубав ден да умреш. А и брат ти ще умре с мен. Казах ти, господин Брандт. Ние никога няма да се откажем. Докато победим. Нямаме какво да губим. Парирай го!
Откъде разбра на къде ще тръгна, тренер? От баскетбола винаги се правеше, че тръгваш наляво и отиваше надясно. Можеше да ме убиеш, ако беше сгрешил. Никога не съм грешил. Капитан Брант, как мина ваканцията? Не беше зле. Малко ми липсваше, нямаше чий задник да ритам. Тръгвайте надолу, аз ще чакам Харолд. Той е мъртъв, Чарли. Да се разкараме от този ад. Ей, наистина ли ще взривиш това място? Да не искаш снимка за спомен. Да тръгваме. Тези пък какви са? Не знам. Аз ще се оправя с него. Емил! Какви подяволите са тези? Приятели? И какво става? Господин Брант, радвам се, че изглеждате толкова добре. Нали ви споменах, че имам малко работа в Бейрут? Трансакцията беше успешна и сега имам едно предложение за вас. Какво те кара да си мислиш, че искам да го чуя? Нямате голям избор. Още първият път, когато ви видях, бях впечатлен. Другите може би не, но аз бях. В истинския живот, ако не се лъжа, вашият талант може да ви предостави невероятни възможности за бизнес. Ако не се лъжа, имате едни много ценни същества във вашия камион. Прав ли съм? А аз имам едно бляскаво бижу. Копеле. Крис. Бих искал да получа вашата стока, срещу която ще ви върна бижуто непокътнато. За какво говориш? Понякога английският ми не е доста добър. Дай ми заложниците и аз ще освободя Сандра. Какво става? Ами брат ми.
Когато правя бизнес, държа хората да са щастливи. Можете да задържите брат си и да получите Сандра. Какво повече може да искате? Сега кажете на заложниците да слязат от камиона. Никой да не мърда. Търпението ми започва да се изчерпва. Ами какво стана с мечтите ти, Емил? Ти ми каза, че не взимаш страни. Така е. Това е чист бизнес. Не, това е позиция. Ако вземеш заложниците, значи се забъркваш във войната. Ставаш един от хората, които унищожават страната ти. Тя и без това е разрушена. Грешиш. Миналото е разрушено. Но все още имате бъдещето. Освен ако не разрушите и него. Няма да има сделка. Ще заведа заложниците вкъщи. Всичко свърши. Ние не играем покер. Ще съжаляваш за това. Карай. Какво? Чуме джелат, карай през тях. Спри камиона. Тези двамата познават ли се? Мисля, че са се виждали. Здравей, госпожица Рос. Здравей, господин Брандт.
Гледахте Улиците на смъртта. Превод Даниела Ганева. Текста четоха артистите Адриана Андреева, Стефан Стефанов, Мариан Маринов. Тон режисьор Димитър Кръстев. Филмът е подготвен от видеокъща Диема. Thank you.